Още. Значи аз, как да ви кажа, не че ги разбирам за действията, които до сега са извършвали, но те са си подчинени. Естествено, ако откажат, разбирам ги, ще си загубят работата. Ние ги гледаме като малки деца, разбирате ли? Ние като малки деца ги гледаме, грижиме сме с тях постоянно денонощ, но няма ден, няма нощ при нас, няма делник, няма празник при нас. При нас е непрекъснато, те ни гледат и ние тях. Имахме полицаи, които не допускаха да отидем, когато ни убиват животните, вътре при животните, да се отмятаме колко животни. Търсим помощ, защото в момента, когато ми изтазираха животните, ми ги умъртвиха, сега 31 животно на мен не ми излиза. И сега аз не съм подписал документ, защото 31 животно ми липсва. Също и кмета не е подписал моя документ, защото ги няма тези документи. Те ги скриха. Те просто ги скриха. So that's why he won't talk to me. Това са 10 000 лева нагоре.